Добро утро с Посвета у нас в 9 сутринта. Няма да има затваряне на училищата на национално ниво заради коронавируса. Това отново повтори в студиото на денят започва главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. Изцяло преминаване на обучение в електронна среда е възможно заедно с грипната епидемия през месец януари. От утре ще бъдат възстановени редовните брифинги на националния оперативен щаб. Фалшивите новини са един от основните врагове в рисковата обстановка, в която се намираме, каза още доцент Кунчев. Всеки момент вече ще има тестове, които могат да направят разлика между COVID-19 и грип. Следващия седмица ще разполагаме с тях. Ще се опитаме да осигурим и на районните здравни инспекции, и на личните лекари, така че да им е много по-лесно да се ориентират в една по-сложна ситуация, работейки с няколко вируса. Сега точният механизъм е рано да кажем как точно ще стане, но във всички случаи ние се възползваме от тия възможност, защото решават проблема на много ранен етап. И към данните за разпространението на коронавируса, които следим, 276 са новите случаи с коронавирус у нас, при направени 4736 PCR теста през последното денонощие, което означава, че 5,8% от изследваните са заразени. Излекувани са 150 души, общо 814 пациенти с коронавирус остават в болница, от които 44 са в интензивни отделения. 6 души са починали, сочат данните на единния информационен портал към полунощ. Най-много нови случаи има в София, 52-ма, и в Благоевград, 49. Във връзка с изявлението на 6-мата народни представители от коалиция БСП за България, че напускат парламентарната група на БСП и остават независими депутати в 44-то народно събрание, Градският съвет на БСП Варна в изявление до медиите изразява категоричната си позиция, че народният представител Георги Андреев трябва незабавно да напусне народното събрание, тъй като вече не може да представлява левите избиратели на Варненския многомандатен район, които са го подкрепили от листата на БСП. С такова изявление са излезли от Градския съвет на БСП Бургас за депутата Димитър Стоянов. Междувременно, напусналият вчера БСП депутат Никола Иванов каза в денят започва, че през последните 4 години партията е претърпяла тежка трансформация и това е основната причина за решението му да стане независим. Според него БСП се отдалечава от идейния си образ, а партията се превръща в лидерска и електорална. Всяко различно мнение се приема като пета колона на ГЕРБ. Освен Иванов, припомняме, още петима напуснаха БСП. Напускането ни на БСП и избирането на участието ни от тук нататък в Народното събрание като народни представители, не членуващи парламентарна група, изразява и нашите притеснения за това, че БСП все още няма готовност за управление на страната. Вероятно, следващото управление ще бъде коалиционно. Невъзможно е политическа сила да спечели достатъчно подкрепа, за да управлява сама. Европейската комисия ще представи днес докладите по новия механизъм за върховенството на закона във всички държави членки. Новите инструменти на Брюксел заменят докладите по механизма за сътрудничество и проверка, които засягаха само България и Румъния. Освен въпросите, свързани с върховенството на закона и отношенията между институциите, новият механизъм ще наблюдава и състоянието на медиите и свободата на словото в държавите членки. Докладите ще бъдат представени от еврокомисаря по правосъдието Дидие Рейндърс и от заместник-председателя на Еврокомисията Вера Юрова. Вчера унгарският премиер Виктор Орбан поиска оставката на Юрова заради неуважителни, по думите му, изказвания по адрес на страната му. Говорител на Еврокомисията обаче заяви, че фон дер Лайен има пълно доверие в Юрова. В Кливланд се проведе първият телевизионен дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден. Двамата влязоха в спор за Върховния съд и здравното осигуряване на Съединените американски щати. Кандидатите за Белия дом размениха остри реплики по въпроси като икономиката и расизма. В самото начало на дебата беше засегната и темата за COVID-19. Според президента, действията срещу вируса са предотвратили повече жертви в страната, на което кандидатът на демократите се обърна към зрителите с въпрос дали вярват на тези думи. Телевизионният дебат беше с продължителност 90 минути с ограничено присъствие на публика и водещ журналистът от Fox News Крис Уолъс. Още актуални новини ще откриете на bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни и във Facebook. Вижте сега и прогнозата за времето с Владимир Ковачев.
Здравейте! Сравнително хладен и много ветровит ден ни очаква с максимални температури между 18 и 23 градуса, в София около 17. Ще бъде предимно слънчево с превалявания в северозападните райони от страната. Ще духа умерен в Дунавската равнина и Горно-Тракийската низина временно силен северозападен вятър. Предупреждение от първа степен код жълто за опасно силни пориви със скорост на места до около 90 км в час е обявен в много области от страната. Ветровито ще бъде и на морския бряг. Ще духа умерен, по северното крайбрежие временно силен северозападен вятър. Облачността ще е променлива, а максималните температури ще са между 20 и 23 градуса. По-значителна в планините облачност ще има в западната част на Стара планина и на места там ще превали дъжд над 1900 метра слаб сняг. Максималните температури по високите върхове ще са около градус под нулата. В планинските ни курорти ще са от 4 градуса на леко до 18 градуса в Банско. Ще духа умерен и силен вятър от запад-северозапад. Това е прогнозата за времето. Приятен ден!